Čakaj da vidim. Ja pratim linkom tu. Ma na meni, sakaš ni mi pratio. Čakaj, aš maj ne se abonirah li. Ili može biti. Čuvam li se? Čuvam li se? Uspra i maj ne znam, eto, pusti ga, ne... Da, čuvaš se, čuvaš se. Okay. Da, da, da. Are, djavno, trupite mi oči tamo. Ostajte ga pusti. Of, čo, sudnak se. Vidi, čo. A, ne, trafim se tu. Čata će teški sigur. Da, ve, izlizam je od pravo, od jasno. Samo dva me gledat. A, aš spra da gledam što mi je natovarlo, ako je novo ništa je. Jas. Aš ne. Da, toko telefona treba priznat, ako ne je. Само от приложение, пък то ми разбува хрома. Това е някакво много гадно. Буквално не мога да се абонирам, не мога лайк, защото не трябва да се. За такова да спря за акаунта. Ей сега. О, кой пусна бръдливки тук, бе? Аз. Кой пише, бе? Аз идем към горичката, разни. Аз идем да събирам. Кой пише в чат? Не знам, аз съм си изключил стрима. Кой е аз? А, някакъв друг печава ме гледа. Къде е лутина да знаете? Добре. Някой е лутил. Някой хора се че. Наблизко чувам някакви гърмиш. Да, те тук се стрелят. Ма няма да ги чувах от към контейнери, в смисъл, някакви снайпери чувах. Не, на... а... Той от нашето тук... Някой ще ми прати ли линк? Да, а, пред нас са, пред нас, пред нас, пред нас. Давай, тук са. Тук са, тук са. Така ти идвам, идвам. Ей. Аз качвам горе на планината и това. Уцели един. Ей, що не ме спектейтваш? Шмекера го е как игра. Не ме спектейтвай сега. Ето къде си? Малеш хора. Не ми взимайте луто, шало. Разбира се. Някой да има биг шут? Нямам. Не. Я, който го... Кало, я ми прати линк. Някой с калигранит лончър. Някой с калигранит лончър. Копни го това отгоре на лайва и ми го прати. А, не, на мен не ми трябва. На мен не ми трябва. Офиса да взима лузото заради. Добре, аре, взимай го, дай го на мен. Ракети поне имате ли? Ракети? Ние, не, дайте ми. Да, дай го, дай го. Ако искаш, дай го на мен. Аз имам 10. Добре, аре, аре, чай се. Но ми искаш да вземеш нещо. Някой има ли кемпа, да не ще служи? Обаче да ми дарите хора. Не мога ги взема, пикни ми ракетите. Добре, я ми дай си такова. Опа, без диска. А то не заблужи. Аз сега съм на бандажите, вижте. На мен нещо ми логна, човек. Ай на мен. Давай два от серверите и на мен ми лагня така, като направи при победата. Имате ли такива лайтпадова, не смисъл малки? Малки. Да, да, да. Тук дропам 108. Ето, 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 2016. Аз ще им за ябълки. Да, ето, ето. Някой ни стреля. От контейнера. Единия на малко, без... Нагоре ще стреляй, нека на там.
Na gore. Mate. Inno. Oh nice. Ele é muito bom nesse corpo. Medi nego do bruxo. Иду к ног. Питогу убих ме. Браво. Към не бяха гнусни селяци и не ме бяха финишнали. То и аз ги финишвам със сигурност. Някой да ми даде... А пато, милион патрон някой да ми даде, защото имам 57 пък, 37 заредин и смятай. На мен ми трябват ракети, някой дали? Давай, давай, ето. Ето. Ето дропна съм, дропна ли съм? Идваме. А медиум патрони? Такива малки ли, какви? На медиум, медиум, знамимка. Ето. Yes. Това не са знаци, да знаеш. Може ли някой? А, ето хора, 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 ето. Още. Ба, къде? Откъде идват? На къде? О, отелих. Един. На 15, на 10. Ай, това дърво. Аз ги решвам. О, найс. Беш направил отколко. Мина път. Давай пак, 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 почвай пак с ракети. Много скол, много скол, много скол. Сякаш някой бих много стрелял. Той си не съм дигал. Друг стреля, да, да, да. А у някой ме стрелял, бе. А у някой ме стрелял в гърба сякаш. Ей, колко наточих, наточих. Помогнете на наша. А може някой да даде патрон за снайпер, че имам много. Тука има медкит, някой при мене. Идвам, идвам. О, бързо, чакай. Бързо, че са двама са сега. Не съм сигурен. Трябва двама са. А. А, ще ме убият. Ще ме отвърши, ще ме отвърши. Бързо, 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 на 13. Някой да... Ето, ето, ето ги. Дало. А, къде е това? Ще не те го дигате. А, не съм. Нашия трябва, пази. Ето, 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 Минаше, що не има пази? О, майко. Нищо. Какво направи диски, ой? Много се убя. Ети мините, идвайте се. Чакай, че тук има още дропнах си тъпата помпа. Сега само свършите си рай. О, холод има. Не, не, дай, не, дай, няма смисъл тук. О, не. Има токът на. Айде, сега почвай. То свърши с ракетите. Наши имаш ли? Не. То се изминят някакви баси. Един зад нас. Айс. Това спа къде се бута, бе? Много колп. Ако можеш със снайпер нищо, кога ще домаш. Внимай, що сме. О, най-. Това сте някой или сходно за вас, бе? О. Донът идва. Ти имаш много спаси. Да, че. Май не тя е по-бъгна от вас, че вид може да стигнете. Абе, бандажи ми трябва, то съм кръв съм. Ми аз нямам. Тука отзад имаше медкит, ма той вече стърна. Like you game boy.
Da se, ja sam ajde tinkio. Majko ti ti. To naše na malko, nije nijam i hiu. Виж къде там... Оле-ле, отсреща има някаква супер голяма база. Там са. Кемпят. Би трябвало. Ние сме срещу още шестима. Но то предполагам, че може би... Два отбора по трима според мен. Да, да. Трябва сте или един цял отбор и още един двама. Да. На къде сте? На там, добре. Еница там, еница да в тю гляното. Там има, среща има чест, дали ще ни западни чик-джак. Пробвай, мое да имаш късмет. Пак. А. Шит. Те не че идват, ама. Ти не, падна му на бика. Не, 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 трябва да го стрежа, пич. Стражам, помогай. Как ще ти помогна? Ти си... Типа на помра по на... Еми, бъди ти на 8 кръпи, да. И за кой ще се сходи да смърш там? Идат, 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 идат. Един е под тебе, да. Един е долу. Така. Найс. Уби го, уби го, уби го. Ходо го бях, не знам тоя къде падна. Хвала се, хвала се. Еее. Ми не мога едно. Чета, чао. Окей, аре, чао. Айде, аз един приятел сега ще дойде. Е, що бе? Еми се цъка. То сега е... О, то е 11 часа. Ще почина малко. Окей. Шмекере, ще играеш ли? Да. Окей, айде. Айде, дай ред. Чакай, че три мъжи сме. Зави въобще един приятел. Чай, сега след една минута ще дойде. Не сега ще дойде. Добре, само айде идва да играме. Пристак ще ли ще играе, бе?
Давай направо сега ще играме. Ние да чакаме. Кой идваш? Не бе, той ми пише в чата. Ти да не би да спря да го гледаш? Као? Да. Ти спря да го гледаш ли? Да. Е, я го пусни и ми трупа Watch Time, ако може. Добре. И ми прати линк, прати ми линк и да го шерна в някакви групи на Fortnite. Месенджер ми прати линк, че ми се занимава. Е, мерси брат, иди пи здрав да си. Кало ти в някоя... Има ли те в някоя такова група на Fortnite? Да, в две ми има. Окей. Можеш ли да го шернеш? Кое? Е, ми да го шернеш в някоя група. Линка. Ще ме банат. Няма да те банат, можеш шерва. Има специално не, секция бяха, за, стримво, за стримове. Какво? В една група бяха казали те. Еми, в тая деца 13 000 човека може се шерва. Добре, окей, ще го шерна там. Каква е снимката? Каква е снимката? На кое? На групата. Не, пише в Fortnite България има 13 000 няколко човека. Все ще кажа точно колко. Снимката ми кажа каква е просто. Еми с една жена и не мога ти песна и пише Fortnite България на нея. Има 15334 човек. Е, не бе, то си ми е локнато на 60 FPS. Нищо ми въобще не лагва.
Моля, на 4К ли? Как ще стримва на 4К? Нещо... Това е някакъв код, няма как да е на 4К. А хубаво ли се вижда? Я ми кажи. Да. Окей ли се вижда? Да. Не мога Аре, да до направя сега да бях... 1080p. Апдейтвам До се сега играта. да... До сега да бяха направили две дилата човек. Аре. След колко време идваш? Че само виждаш колко време идва. До сега да бяха направили няколко дилата. Даже може би победа. За 8 минути. А, ето, влиза. Кето и като танц. Е, още някой да иде. Не, остави го да ми прави watch time. Стой. Я чай само за малко ще го паузна, да видя, мога да направя 10 минути. Опа. Добре, върнах го. Ето влеза. Прещам. Смели го на склад. Пратих ти. Не оставаш джуна при него, ти ела при мене. Айде. Айде, ти вече стач, не ми знаеш нещо. Окей, okay, как ти взе? Това стрим... Мютвам то стрим, че няма стане на чати. Направо ти кам. Да, бе, мютвам. Аре. Аре, почваме. Чакай, няма ли още някой? Еми не, ама съм написал, че търсим един човек, така че... Кой е тази стана, бе? 92, днеска са... А, днеска дигам 93, само трябва да отлайв на опонент и да намеря 7 онбокса. Брат, то стрим много ма дразни, често казвам, затварям, Што? Че иначе FPS... Тот FPS от 120 смъква на 80 и нещо. Е, окей, аре. Шанс. Кога ми насичка челенджа, бе? Thank you.
кой. А, скибай да се оправя настройките, чакай малко, чек, чек. Дайте на нас. Уи, 100 FPS, ай, готов. Панико е. Къде падаме? На Марс. Абе. Брат, да си играе някаква отиска. Седам на компютър 2, карата ми някаква ебахте с битата. Седам на компютър 3, сега карата ми някаква нормална. Вау. Шмекер, що лесно от стрима? Аз ка? На мен ме дропва. Е, окей. Брат, като гледаш смъква 20 FPS, по-добре да ни гледам. Да, ама на мен ми трябва watch time. Да мога да получавам пари вече като ми гледат клиповете. Колко watch time ти трябва? Ами 5000 часа. Ама това се дори на всеки човек като ме гледа. В смисъл, например, ако стримвам 1 час и ме гледат 100 човека, да кажем. И ще получа... На тебе те гледат 2 човека, нищо няма да получиш. Абе, брати, слушай ме, ако ме гледат 100 човека 1 час, това ще се бори за 1000 часа. Добре ли, ама сакат не так гледам? Добре. А, пък чакай. Е, нищо, имах предвид, ако ме гледат 100 човека, нямам оръжие, нямам оръжие. Е, окей, то няма хора така. Абе, защо резолюцията ми таква се отиска, бе? Някой ми е бахте странното. В смисъл всичко хайт пак е отиско. Никога няма да се отвечи, нямам такъв рак да седам на този компютър. Пусни го на някой друг компютър сте имах. Да, бе, 50 компютъра да откачвам, утре си. Ще ти правя още тая му дома, бе, он иди гада. Ще го пусна от компютъра и готово. Там търмютвам, че готово. Имам small shield и big shield за една. И аз имам една малка. И имам една помпа, мога да ви дам. Зелена бърза. А, ще искам, аз искам. Е, лакта. Мишо, между другото ти било някакъв бък, бе. В смисъл, аз съм вчера... Не, кога беше? Онен ден, кога беше, когато играх. И проверих, нали, защото всички казват, че трябвало да си минал всичките звезди, да си взял Battle Star, ето къде оставям помпата. И ти дава за луи... За Луик 8 ти, да, Лудинск. Брат, не, то не е бъг, то е от това. Ама аз съм взел всяка една звезда и го нямам. Ама нямам, разбираш ли, всичко съм взел. Нямам то с Лудинск и нас. Ма то го да не си седмата седмица. Всичко съм минал, ти казвам. На Луик 7... На Луик 7 взел безплатния на тая. От дъстото, нали? Да. Да. Всичко взех то с Лудинска и не го дава. Блокбъстър, али? Да, бе. Не ти дава блокбъстър. Не, бе, не, бе, не ми дава Лудинг Скрин 8. Блокбъстъра го имам. Ем, той и на мен не ми дава Лудинг Скрин 8. Пък има една кидеца им го дали, бах ти играта. Емате някой да му дам... Между другото, Миша, брат. Аз минах 8-та седмица. Ама... Не ми даде на 8-та, ами на 7-та. I don't know, играя траш. Какво щеше ми как? Някой какво щеше ми казва? Бих шил за някой. Имаш ли емка за мен? Не, он хантинг не е за тебе. Щот съм с... Аз сега снимам там... Щот съм с мизерното ти и другото, сещаш се. Бърст? Не, другото. Он и заглушите га. Ако намери тя му бокса ми, отиде да отворя, бе. Пак... Ви си вземайте това добре. Окей, ладно, сигри често да вземеш това. Ела, ела, виж ти. О, а, вземи го. Дай го на Мишо, той да хоче. Кого трябва да взема? Ей, там на сигри често. Не, не, аз само бокс ми трябва, не такъв. Ма не, не, ти вземи често, защото има минита. Аз тапвам
Къде то ще чест, бе? Да, ето. Мишо. Да, да. Ето дропам, взем един хантинг, брат. Какво дропаш, мини дали? Мишо. Да, дропам 2 минута. Слушай, шкембе. Давам ето 2 минута. Дропнах 2 минута. И с неговите 3-4 майче са. Дай ме минута. Къде са минута? Ай, там долу на секрет честа. Мишо, колко човека беше? Нула. Ау. Пусни си го от телефона, си правиш само watch time. Ма аз това ще направя, ще го пуснат на майка ми лаптопа, ще си пусне компютъра. Значи, пускай, брат, пускай да правиш watch time. Охо, бърза. Оставя миниган, някой иска да го вземе. Това сега се чувствам, като взих си GCN едно игра на 1060 на нещо. В смисъл, човечите са някакви ебахти огромни си мирника ми някакъв бас малки, е така бас мога да и 300 демидж. Колко дърво имаш? Аз ли? 603. Същи. Единия няма шут, другия е минус. Още двама на сте. Мишо. Той Мишо го убий единия. Аз си казах, че единия беше шут. Аз си казах, че единия беше шут, другия е с минус 70. Ела, ако трябва шут за тебе. За... имаш ли място за бандажи? От сега ти казвам, няма пам никога повече ти тъпто анархи, бат, никакъв лут няма. Ти ли се скуваш? Мхм. Тук имам бандари. Добре, можеш ли вземеш два метките? Метките ли? Да. Не, нямам метки. Не, да вземеш. Е, дай ми го да го използвам. Ето, пие тука. Дай. Тие са кати бит, че нямах една граната. Нали какво правиш, бе? Ей, чакай, бе, аз на там треху. Абе, остави метките, бе, ще фани зоната, бе. Дай, ти отиде към зоната, бе. Аз ви слышам. Мале, това е много просто нещо, за кого направи да. За кой трябва да ти пизоната 15 хилата, бе? Много да не са метките. Ела и ти използвай един. Окей. Я за кого ги мукнах? Ще, но тъга, бе. Мукнах ти. Ба няма да го подаш за 15, бе. Дръж се го там. Няма ни го подава, дръж се го. Имам синия емка, синия бавна. Някъв, окей. Има лаунчпад, да го ползваме ли към зоната или? Е, вижте някакъв пич, какво ми написа, thanks man. Keep it up, you cool can be best friends. I'm you thunder N.9k. I hope you get 1 million, I love your work. Какъв ти беше коронава, бе? Тъка, какво беше? 39 с YouTube. Някакъв пичага е 8.9k, такова. 8.9. Брат, кажи ми го буква, че с тусал, че стоят. Тък, а кой? Абе, пратих съм ти линк, какво ще ти казвам? Ама няма да влизам 50 пъти в моя акаунт. Няма да ми намериш иначе. Как няма да намира, бе? Къв тусал, че скъпам? Бъгва има много като мене. Иначе затварям, ще го отварям. Ще го отварям, ти да ти правя watch time, докато съм умрял.
Ми да. Какви помпи имаш? Брат, YouTube даже на зарева, бе. Е, да, то винаги така. Никой нищо не ти е писал, бе. What things mean? А? Ме да, що ти сега влизаш. Опа, е там точно билнаха, има някакви. Ланч падват се към зоната. Не. Не към зоната, във водата, идвай бързо. Тук само спок. Двама са. Ето, толкова сочетаем. Къде? Яг. Брат, знаеш, е, виж го къде ми е, това да ударим колата. Отдясно тебе ме един домат, бе. Отдясно, ей го е. Брат, снайпер е. Той, той, той. What? Видяли ли това? Ау, тук са снайпера. Браво. Довършия, довършия, довършия за кила. Не, бе, брат, довършия за кила. Довърши ги за кила. Наде. Направо върх гръшния. Ао, то си Марек, се губи мем скин. Айде. Рип скинс. Да, брат, то място нямаш място. Какво? Ей, как му бил е? Отдалече ли ще разруя? Майка ти. Направо. И вот тъпата игра ще има. Само като дадат 200 XP и лошо не става. Кой е тел Keep Drake? I don't know. Keep Drake, I had for friend. Ако и българен, да не го знам, ако е англичанин. Keep? Is there? То с твоя приятел ще играе, бе? Не знам, я чакай малко седно. Ще играете ли? О, е го павката, бе. Хай, адно, да, да, малко по-късно можем. Тото е са скоро нацка. Еми, влезни при нас, аз съм, аз сега и стримвам. Не, не, защото аз не го чакам, не ще съкам друг. А, ми окей. Добре. Аре, Мишо, кой ще правим? Сто за ще играем. Чува ли ни? Да, бе, българен е. Окей, okay, ми да го направим на офил и да почваме. Абе, дай още някой, бе. Еми, кажи му дадне някой. Адни някой, бе. Някой. А то шмекер кой е? Бакай да я го знам, айде прие го. Я ми дай ти правата, дай ми правата. А, Кип, я ми пред... Я ми такова, я ми преди покана. Кип, дай ми правата за партито. Хубав ли ти е компютъра, може ли да гледаш стрим в YouTube и да играеш? Какво? Ще стрим в YouTube. Дай правата, дай никой занимай за този глупая стрим, ба. Дай правата за партито да играем. И за какво са ти, бе, брат? Ти прави го бързо на склад и това е. Напри го на фил. На фил. Няма да филне, защото съм от PlayStation. Давай, тарети. Защо занимавам се с вас? Да не вляза при някой дед ми дава 120% XP boost, тук са 70 да седя. Мяли някой? Кой да аднава, а? Ти всичките ми приятели са 3 от 4. Смятай, по които скаш мога да вляза е сега.
Мога лоу IQ-то да влязам, а са 63 от нещо. Дай после да дадни му IQ-то, брат. Да игра да отжоним при него, ако играят дуо, не го знам. Не, окей. Някакъв печага се събна. Борис, някакъв. Благодаря се, нали знаеш? Да бе, ама той не е тук, така че не му благодаря, голям праз няма. Ела, ела на Грис. Не, ела на Шифт. Там има много амбоксър. Не, ела на Луна. Добре, добре, на Шифт. Каза Шифт. Друга път скочиме, тук е те. Мишо, днеска трябва да дигна един левел. А без колко бе? И на ден да дигаш... Брата, колко е казвам ти, ако... Че половината. Е... 6000-7000 XP да не дигнеш. Аз вчера дигнах около 25000. И защото само и само, защото направихме 3-4 победи. Слушай, ма бе, слушай. Слушам та, бе, слушам та. Ако вземете и да... Те спадат къщата. Падат къщата, едни падат къщата. Ако вземете и да стане част, не дигна 80 игра, пак дигнеш 80 игра, направо ти купам акаунта, сега ти кам. Окей, значи почвам да боза яко. Не, без базик, ако стигнеш 100 ентайр, дигнеш 80 игра, пак аз не успеш, ще купя акаунта, не ме интересува. И ще дам моя, ако искаш. Аз и да не дигна... Хора, хора, защо? Брат, с помпа и какво това правя? Еми, аз съм загинал. Ела, ела, прево IQ-то. Той ще играе ли? Четирси, триси, четирси, 80, 90, 110%. Охуй, перфектно. Но защо ще се играят митер? Те знам да играят склад, да не взима толкова, че ще играят друго и само да чакаме. Не знам. Ей тоя, ей тоя гидер в шопа, брат. Няма никакъв смисъл. Ще кажеш, че си гънал същия гидер от... Кой тайер е? От... От 79-ти, брат. Същото и само, че различен цвят. Те всички са такива, по принцип. Освен тия с ефектите. Те, това... Мога да си купя и с топката, мога да си купя с топката. Е, вземи го това, яка си го купих. Да, ле, брат, ама пестени ще остана с... Колко ще остана? Я ги сметни от хил... Ще остана с 950, май. Не съм сигурен. Имам 1450, пак той е пестен. Ти купувал ли си някакви неща? Нищо не съм купил, всичко от Battle Pass в момента го пада. Аз само офертата съм си купил. Аз бях купил само... Брайт бомбара и топката, аз ако... Ще, бях купил 1000 V-бъкс и готово. И всичко друго си... Аз знаеш ли какво правя? Влизам... А, аз пък какво правя? Сега ако ви върна нещата и събера целият Battle Pass... Не, т.е. не целият ми... 98 тайра, ако стигнеш, имам точно... Често всъщност, да видя. Ба направо купуваш тайрите, ако стигнеш. 400. Ще имам 1950 V-бъкс, ако върна топката и... и Брайт Бумара. Връщай го този купая скин на умния. Няма ли при кой да джойнаме, бе, човек? А при кой да джойнаме? Лайкито може да играе, то с неговия приятел и той може. Павката ще играе дуо, трипи, дипи, татус да не го чувам, разбираш? Там в крайен случай. Ако съм изпаднал толкова. Днес какво да записвам и медицинска бегрешка ми трябва, направо се побърках, разхождам се като маумен и аз не знам де ходя вече. Не бе, бата, от какво зори ми е тази медицинска бележка? Ама, защото професионална гимназия иска медицинска бележка. Аз каква медицинска, ще дам 20 медицински. Мишо, Мишо... Кажи. Как ще стигнеш 100 тентайер?
Не знам, то е всяка гимназия различна. Е, окей, колко имаш по математика и по български? Не знам, как е, смисъл. Ами колко точки? От къде да знам? На външното. Къде да знам? Е, не си ли си ги видял? Е, видял ги, ама помня ли то кога беше. Аз май пак мога ги проверя, ама трябва да видя бележката. Е, петици и четворки, какви бяха? Маше четворки. Мисля, че имах две четворки. Си имам петица и четворка. По четворката по кое? Български. И за една точка да имам петица. Една без, една четворка. Да. Аз имам две четворки. Дали аз бях много зле. 57 на едното 58. А на пробните по математика изкарах по 80 точки, изкарах 57. Така е, на пробното изкарах 72 по математика и 40 нещо по български. Аз по български абсурд. Те пробните по-лесни сега, тук мисля, че по математика бях с 48. А дне то спратил да играете, да можете да експи буста. Аз си гладна хама. Дино преми. 40, 40, 80, 30, 110, 220. Охо. Една педа и съм качул. Аз съм с 220. Как си с 220? Не му искат мене. Че вземаш 40, 40 и 40. Майк. Ти ще почне да даваш по 35. Кога ще даваш 35? След кой тайер? Ми, сега ще ти кажа. След 5 тайера. 40... Охо, я ли купуя? Аз купувам... Абе, брат, купувам батъл пас, не ме интересува. Его, имам точно 1200 за 8 тайера. Ама не, искаш ще изчака. Е, сега ще като събирам бокса да мога да стана за 7 тайера и давам 1050. Абе, брат, след 3 дни излизат новите, няма смисъл. Брат, не им зачака, искам омегата. Не бе, не ги купуваш. Няма да играем повече ват. Що бе? Тари. Като... Що бе? 100%... Еми, 100% ще забереш батъл паса за 2 дни. Дали, ама... За 2 дни, 2 дни изчакай. Матей ще ми дава левела, човек. Какви левели ще ти дава, бе? Ти болен ли? Ще ми дава експи за левела. Като няма да ми дава, ведем ще ми дава експи за левела. Чакай да видя. Ти са си 92? Да бе, човек, 69 лева. Е, никой експи няма ти даде само 10% повече. Няма безмисля да си... Не бе, слушай бе, ще ми дава на хард мисли, че ще ми дава по 1000 експи, бе. Чега 5к и 5к от като направиш 10к... Ти си дигни това. Ти си изиграй челенджите от едната седмица. И другите си ги минавай просто и готово. И другите ще ти дадат XP. О, спирам го тоя лайф, никой не идва. Не, оставя, стой. Е, няма смисъл. Е, има не го гледат, каче.